Двубой, който на първо място привлича вниманието от 25-я кръг от Висшата лига, е в събота вечер от 19.30 часа. Това е 289-то мърсисайдско дерби на Анфилд, един срещу друг са Ливърпул и Евертон. Червените се завърнаха към победите срещу Лайпциг в Будапеща в средата на седмицата. В първенството обаче те са три последователни загуби. Истината е, че от началото на 2021 година те допуснаха в лигата толкова загуби, колкото общо в предишните две години, в 72 шампионатни мача през 2019 и през 2020. От тази гледна точка не е изненада, че сред прогнозите за този мач се забелязва тенденция да се търси, да се очаква нов провал на шампиона на Англия. Самия факт, обаче, не е в тази прогноза бих казал, самия факт, че ако това се случи, ако Ливърпул загуби, това ще са 4 поредни загуби в Висшата лига за първ път от 2002 година на само близо 2 десетилетия. Също така ще са 4 поредни домакински шампионатни загуби на Ливърпул за първи път от 1923 година. Често казвам, това показва колко е невероятно подобно нещо да се случи. Ливърпул е в страхотна серия срещу Евертон. 23 поредни мача не е губил срещу него. Няма друг, няма срещу който и да е клуба в цялата си история, няма по-дълга поредица изобщо някога Ливърпул от мачове без загуба. В интерес на истината, нека добавим това, че и Евертон не е в цветуща форма. Има само една победа в последните си 6 мача от първенството, допусна две последователни загуби, преди това спечели точка на Олд Трафорд в лигата, 3-3, само че и трите му точни удара се превърнаха в голове. Някъде между всичко това отстрани Тотнам в турнира за купата на Англия в голов трилър, само че със страхотна помощ от страна на вратаря на шпорите Юго Лорис. 12 от последните 19 издания на мърсисайдското дерби завършиха наравно, а пък от последните 7, пет донесоха най-много по един гол. Резултатността в последните години не е толкова чак голяма. Но сега е различно. Двата отбора имат проблеми в защита. В последните 7 мача от всички турнири каремените нямат суха мрежа. Те допуснаха в тях 16 гола. Вторник Ливърпул на своя ред насложи крайна серия от 7 поредни мача от всички турнири без суха мрежа. При такива обстоятелства, добавяйки, разбира се, че Ливърпул натрупа самочувствие, има със силната атака за Евертон, вероятно ще се върне в игра Доминик Калвърт-Люин. При такива обстоятелства, така, залозите за коефициентите за голове в двете врати, честно казано, са абсолютно приемливи. Нещо друго. В последните 14 издания на този сблъсък Евертон не е водил в резултата. Нито за една единствена минута. В първия мач в този сезон Ливърпул вкара след само 2 минути и 15 секунди. Това е втория най-бърз гол в цялата история на дербито. Но в своите последни 5 шампионатни двубоя на Анфилд, Ливърпул не успя да вкара във Висшата лига, не успя да вкара през първото по време нито веднъж, нито един гол в последните му 5 домакински мача на Анфилд. Имайки предвид, че сега отбора е с повишено самочувствие, настанил се е спокойствие след победата и сухата мрежа в Будапеща, логично е този път червените да нанесат удар първи, да го нанесат бързо и да бъдат победители.